Здравейте, здравейте, прекрасни медени и слънчеви хора! Изключително ми е приятно, че отново сме заедно, отново ще се влеем в един поток заедно и продължаваме напред и нагоре, такава каквато е посоката, която ние обичаме да следваме в нашата групичка. Днес ще си поговорим за нещо изключително важно. Каква е вълшебната съставка тогава, когато човек е решил да положи едно мощно и много силно ново начало? Да, много добре знам, че в живота на човек има много моменти, в които му се иска буквално да скъса със старото, да прекъсне, да пререже връзката с старите неща и след това наистина да положи едно начало на чисто. Едно начало, в което да си даде максимално силен шанс, в което да направи максимално добри неща за себе си, така че живота му буквално да направи един красив завой напред и нагоре и да го отведе към едни нови места. Защото онова, което искам да ти припомня, прекрасно и слънчево същество, с старите неща, които си правил досега, няма как да получиш, да постигнеш и да докоснеш нови етапи, нови нюанси в твоя път на развитие. Ако правиш старите неща, ако правиш едни и същи неща, какво да се промени, ти ще получаваш същите резултати. Много ни е ценна темата днес, така че настанявай се удобно. Малко по-късно ще ти дам и много ценна практика, която да можеш да приложиш в живота си. Нещо, което буквално обърна и преобрази моя живот. Да, знам, че тези неща с началата обикновено траят ден, два, три до седмица. И когато човек така дойде в един етап от живота си, в който наистина има нужда да направи завой, той започва да си дава едни големи, грандиозни обещания, започва да изисква от себе си огромни неща и буквално на третия, четвъртия ден, след като така си поставил тези огромни цели, ентусиазма започва малко по малко да се смъква и вече след седмица-две голяма част от хората осъзнават, че всъщност отново са си върнали старото положение. Точно за това новото начало. Не е нужно човек да чака да бъде нова година или да дойде рождения му ден или от понеделник. От понеделник започвам да живея по нов начин и често хората си дават такива моменти на това ново начало. Знам, че е така, но как да направиш така, че наистина да налееш това ново начало с истинска смислена вълшебна енергия? Коя е тази вълшебна съставка? Коя е тази вълшебна съставка, която наистина има силата да влее могъща нова енергия? На пръв поглед звучи като нещо изключително специално и то наистина е. Но всъщност това е нещо, до което ние се докосваме в което носим в сърцето си във всеки един момент. А именно, това е вълшебната съставка на енергията на благодарността. И не случайно техниката, която ще ти дам да започнем от тези дни днес или утре, не случайно ти я давам в точно тази енергийна среда, в която се намираме в момента. Защото, когато започнем новото начало през енергията на благодарността, по начина по който ще ти разкажа съвсем след мъничко, ние даваме могъща сила на онази промяна, която искаме да случим в живота си. Много често новото начало, за което купнем, по-скоро са едни огромни, високи резултати, които човек иска от себе си, едни огромни, високи цели, които човек си поставя и които са толкова много накуп, че всъщност те не само, че не качват твоята вибрация, те по-скоро я свалят, защото очакванията, които влагаш към самия себе си, са толкова огромни, че буквално ти не можеш да ги покриеш и да ги надскочиш. И това в един момент те кара да се чувства зле, да се обезкуражаваш. Но, ако налееш твоето ново начало в онзи момент, който си избрал ти, с енергията и вълшебството на благодарността. Защото благодарността е най-прекия път между твоето сега, между този момент сега, защото днес е първи от останалата част от живота ти. И
Благодарността, влизайки в такъв момент през енергията на благодарността, всъщност онова, което правиш е, че ти започваш да повишаваш твоите вибрации. Благодарността е най-прекия път между твоето сега, мястото, където се намираш в този момент и мястото, където би искал да стигнеш. Защото първото нещо, което е важно да направим, всеки път, когато поискаме ново начало, всеки път, когато поискаме от себе си да покриваме високите си собствени изисквания, е именно да повишим своята вибрация. Останем ли на същата честота, от която идваме, всъщност нищо особено в другите планове няма да може да се промени, освен може би за ден, два или седмица. Тази техника, която ще ти дам сега, е нещо, което аз изпомням безкрайно добре, защото то е свързано с един много труден, един от най-трудните периоди в моя живот. Един период, когато аз бях в Индия, бях доста дълго време там, бях на едно много специално обучение, свързано с йога, с пранаяма, с медитация и така нататък. Обучение в едно изключително специално училище, където бях първата българка, която се обучавала, но въпреки, че бях на това супер специално място, знаеш, че Индия е силно трансформиращо място само по себе си, въпреки това, в живота ми в онзи момент нищо не беше както трябва. Буквално бяха останали едни много мънички частици, които аз започнах да събирам с тази практика. И никога няма да забравя този момент, в който близо до университета в Индия, в който учих, до училището, в което така попивах тези огромни знания, които ми даваха моите учители там, имаше едно кафененце, може би единственото в района, в което можеше да стоиш с обувки, защото в Индия дори в кафенетата, поне по това време, трябваше да се събуваш отпред, както и в аптеките, и в магазинчетата, където и да влезеш, събуваш обувките си отвън. В това кафененце музиката, която свиреше, беше такава европейска музика и това беше едно място, където аз отивах. Имах, може би, около 30-40 минути всеки ден по обедно време. Това беше времето ни за почивка. Отивах там и правих ето това, за което ще ти разкажа. Бях си взела от летището, пътувайки към Индия, един много специален тефтер. Ето аз го имам и сега, защото аз самата започнах с тази практика отново в момента, защото тя изстрелва буквално в ново измерение. Взимах си аз една тетрадка, сядах в това кафененце, взимах си един химикал и започвах да описвам в моята тетрадка. Всеки ден си пишех по 10 прекрасни неща, за които да съм благодарна към днешния ден. Повярвай ми, в този момент, тогава, преди толкова години, когато бях в това кафененце в Индия, което никога няма да забравя, беше ми изключително трудно да намеря 10 неща, за които да изпитам благодарност. Буквално съм си ги изсмуквала от пръстите. Такива неща съм писала в него, аз до ден днешен си пазя този тефтер и тази тетрадка. Такива странни неща бях писала, само и само да ги направя 10. Но, какво е онова, което започва да се случва? Когато започнеш всеки ден да търсиш 10 неща, за които да бъдеш благодарен, ще ти кажа малко по-късно колко време правим практиката и всички останали детайли. Ти какво правиш? Започваш да тренираш твоят ум, защото умовете ни, прекрасни и слънчеви хора, така както телата ни, имат способността да бъдат натренирани. Така както хората, които практикуват различни двигателни активности, йога, фитнес, бягане, танци, хора и така нататък, усещат, че в началото може би е малко по-трудно и със всеки следващ път, като че ли тялото заяква все повече. По същият начин заякват и нашите мускулчета на нашия ум и на там, на където насочваме вниманието си. В момента, в който стартираш тази практика, твоят ум започваш да го приучаваш още в момента, в който се движиш през деня ти. Още в момента, в който ти се случват тези прекрасни прекрасности, ти да ги регистрираш, защото много често на теб ти се случват прекрасни неща, но ти просто не ги регистрираш, защото просто нямаш очи и сетива за тях, освен за някакви много големи. А да опишеш в твой специален тефтер или тетрадка, не е нужно да са някакви грандиозни неща, за които да бъдеш благодарен. Могат да бъдат най-обичайните неща от деня. Така че това е много ценна практика.
Към този тефтер обаче, към това, което бих искала да започнеш да правиш от днес или от утре, без да отлага, защото точно в момента енергията е много силна за тази практика, така че да встъпим в новото начало с нея. Освен тетрадката, която е добре да бъде нещо много специално за теб, може да си я украсиш по някакъв начин. Тогава аз имах една обикновена тетрадка, но тя за мен беше безкрайно ценен източник на съкровищата, макар и останали малки, събирайки ги от тук от там, които аз можех да въплатя в нея. Още две много важни неща сега искам да ти кажа. Онова, което бих ти препоръчала, ако искаш да задълбочиш още малко тази практика, е една феноменална книга. Може и да я имаш, може и вече да си експериментирал с нея, но аз ти я препоръчвам отново. Тя се нарича Вълшебството. Много специална книга на Ронда Бърне, тази, която е създала Тайната, и в нея има 28 дневни практики за всеки ден, защото това, което ти препоръчвам с твоята тетрадка или тефтер, е също 28 дни, защото това е наистина периода, в който ти да положиш това силно ново начало, да промениш и да натренираш твоето ум, твоите мисли, твоите сетива, да търсят, да буквално като един радар, който да хваща нещата, за които да бъдеш благодарен. 28 дни, ден по ден в тази книжка са описани техники и практики, които да те вдъхновяват, които да ти разкриват нови аспекти, в които ти да се поровиш, в които да потърсиш и в които буквално да можеш да разширяваш всеки ден все повече и все повече посоките и нюансите на благодарност, които можеш да хващаш от света около теб. А повярвай ми, те са огромно, безкрайно количество, буквално неограничено количество. И още нещо изключително важно. Създала съм една фантастична медитация, свързана с благодарността, и тя се казва Чудото на благодарността в действие. Защото благодарността, прекрасно и слънчево същество, не е просто думичка. Като че ли в съвременното общество ние малко по-механично изричаме тази думичка, изписваме я, но благодарността не е дума, не е мисъл дори, благодарността е чувство. И именно тази медитация, която съм нарекла Чудото на благодарността в действие, не просто да четем за благодарността, а да я преживяваме, да я изпитваме. Между другото, в тази практика ми партнира феноменалната оперна, световна прима Александрина Пендачанска. Винаги съм и безкрайно благодарна за това, че внесе в този проект толкова много дълбочина, и през нейния глас това усещане за благодарност буквално докосва сърцевината. Това е благодарност в действие, когато и медитираш с практиката за благодарност. Наистина цялата тази всеобхватност на сетивата и на преживяванията наистина е способна да направи чудеса и да ти даде възможност да направиш един фундамент и да влезеш в едно истински ново, мощно и могъщо ново начало. Защото, спомниш ли си, онова, което излъчваш от теб, е онова, което ще привлечеш в живота си. Когато излъчваш и когато вибрираш в енергията, в честотата на благодарността, онова, което правиш, е, че ти привличаш още неща, събития, случки, хора, за които да бъдеш благодарен. Колкото повече благодарност, толкова повече неща, за които да бъдеш благодарен. Спомниш ли си моя гуру Мечо Пух, който е казал: колкото повече, толкова повече. Ако прибавиш към това думичката благодарност, всъщност ще осъзнаеш колко е прав уникалния гуру мой Мечо Пух. Колкото повече се настроиш да влезеш в едно ново начало, през честотата, през трептенето, през вибрацията, през енергийната съставка, вълшебната съставка на благодарността, толкова по-мощен кик, толкова по-силен и могъщ старт даваш за теб. И онова, което ще се случи, буквално ще те изуми. 28 дни имаш нужда единствено от един тефтер или тетрадка, която можеш да украсиш. 28 дни, в които да пишеш всеки ден по 10 неща,
за които си изключително благодарен. Макар и да започнеш с някакви малки неща. Всеки човек, защото знам как повечето хора ще си кажат, да, ама моят живот в момента се намира в един преломен момент, не ми е много лесно да намеря толкова неща. Да, знам, че ума започва да атакува с разни вътрешни въпроси, но всеки един човек, независимо в колко труден период от живота си се намира, независимо в колко прекрасен период от живота си се намира, където и да се намираш в момента. Тази техника, вълшебството на благодарността, 28 дни, 10 прекрасни неща всеки ден, за които си благодарен, плюс медитацията, чулото на благодарността в действие. Ако нямаш време за дългата практика, имаме кратка 15-минутна сесия, която наистина ще те въведе в истински високочастотна вибрация. И моята препоръка, наистина обожавам тази книга, дори хората, които я имат, аз я имам отдавна, но и въпреки, че съм правила тази практика, сега започвам да си я правя отново, защото винаги тази мощна енергия, която ще ти даде, дадат тези 28 дни и това малко време, което ще отделиш през тези 28 дни за теб, за твоите вибрации, за тренировката на твоя ум, за това да култивираш усещането, да забелязваш хубавите неща, за които да бъдеш благодарен. Накрая след тези 28 дни ще бъдеш благодарен безкрайно много на себе си, за това, че леко си излязъл от зоната на контрол, на зоната на комфорт и за това, че истински си се впуснал да направиш нещо различно. Ако имаш книжката от дома, използвай я отново, защото сега е много подходящ момент. Ако я нямаш, можеш да си я набавиш. А ако си решил, че не искаш да си я набавиш, защото не го усещаш в момента, просто си вземи една специална тетрадка. Ето я моята. Вътре вече има доста неща, обаче аз продължавам нататък, защото всеки нов ден, както ти казах, бъдещето ти, всичко, което предстои, днес е първия ден. Всичко започва именно днес. И това е изключително важен ден. Днес е деня, който е първия ден от останалата част от твоя живот. А в останалата част от твоя живот, прекрасно и слънчево същество, има ето такива бели листа. Бели листа, които ти имаш правото, на свободна воля да изпишеш по начина, по който на теб ти харесва и по начина, по който на теб ти хармонира в момента. Изключително мощна техника, възползвай се от нея, започни още днес. Дори да нямаш още необходимите неща, извади си още днес до вечера, преди да си легнеш или в деня, докато си пиеш чайчето или кафенцето и просто си напиши 10 неща. Започни процеса. В началото ще ти се струва, че няма чак толкова много неща. Ще напишеш първия ден 10, след това втория ден още 10, след това ще започнеш да ги търсиш, след това ще дойде онзи момент, в който ще започнеш да ги намираш и след това ще дойде онзи момент, в който те буквално ще започнат да се изсипват върху теб. Изключително съм щастлива, ако тази препоръка моя, ако тази техника те намери в точния момент и ти даде възможност да дадеш един силен старт, едно силно, мощно ново начало, един взрив от енергията на благодарността, който да положи пътя ти напред през следващите дни, които предстоят. Животът ти и всеки един ден е именно като тези бели листове, пред които ще сядаш всеки ден за няколко минутки. На белия лист имаш право да напишеш всичко, защото в деня ни има и хубави и не толкова хубави неща, кои ще забелязваме, кои ще си взимаме и кои ще въплощаваме в белия лист. Това е нещо, което винаги имаме правото да избираме самите ние. И ще бъдеш безкрайно изненадан от резултатите, които ще последват. Така че, 28 дни, в които ще отделяш по малко време, всеки ден, за медитация, чудото на благодарността в действие, фантастична практика. Когато завърша лайфчето, ще сложа линкче към тази практика, за тези, които искат малко повече информация. Един много специален за теб тефтер или тетрадка или място, където да записваш съкровищата на всеки един ден. И ако разбира се ти хармонира, вълшебството от Рондабърн,
Тази книга е на издателство Изток-Запад, така че можеш да си я намериш, можеш да си я набавиш. В нея има 28-дневна програма, която ще ти бъде безкрайно полезна в този 28-дневен път, в твоя път, в твоя живот, в който ти ще положиш едно наистина ново начало. И когато имплантираш това мощно, силно ново начало и когато през него си поставиш новите цели, новите неща, които искаш да докоснеш, ти ще си положил именно онзи вибрационен фундамент, за който говорим толкова често с теб. Именно онзи вибрационен фундамент, на който след това можеш да изградиш абсолютно всичко, което желаеш в живота си. Защото когато си пълнено с благодарност, няма нищо невъзможно, няма нищо, което да не можеш да постигнеш, да докоснеш, да преживееш. Всичко е възможно тогава, когато човек наистина е изпълнен с енергията на благодарността. И отново ще ти напомня нещо много важно и нещо много ценно. Спомни си за японския учен доктор Масаро Емото. Един изключителен учен, който буквално направи революция и който доказа, че водата има памет. Доктор Масаро Емото беше в България преди доста години и бяхме заедно на Рилските езера и тогава правихме една глобална медитация за мир, която се случи по цялата планета едновременно. Малко хора знаят, че той е бил в България. Той вече, разбира се, не е между нас, но той направи една революция в изследването за водата и в това, че водата има памет. И ако си спомниш тогава, той беше снимал различни кристали на вода, която е замразена и на която беше въздействано по различен начин. Знаеш, тази информация няма да ти я напомням, но онова, което искам да ти кажа в момента, е да ти припомня кои бяха двата най-съвършени, съвършенно оформени кристала и как беше въздействано върху тях. Двата най-съвършенно оформени кристала бяха през енергията на думичката любов и на думичката благодарност. Така че благодарността заедно с любовта като чиста енергия, това е най-високо вибрационната възможна честота. Любовта не винаги човек има възможността да я изпита, но благодарността, осъзнаването за нещата, които вече имаме, преди да поискаме онези неща, които искаме да бъдат част от нашето бъдеще, ето това е центъра, именно благодарността като супер силна високочастотна вибрация. Така че 28 дни, започни още от днес, започни от първия ден, който е семето, еманацията на всички останали 28 дни и наблюдавай как чудесата, за които благодариш, след това буквално ще започнат да валят в живота ти и да се изливат върху теб. Много, много вълшебно ново начало пожелавам на всеки един от нас, на теб. Изпращам ти най-добронамерената си прекрасна слънчева енергия и ти пожелавам медено начало и медени дни, които да го последват от тук нататък. Вълшебен ден, беше ми изключително приятно отново да бъдем заедно и направи нещо различно, предизвикай себе си по един различен начин. Ако искаш нещо различно да се случи в живота ти, е важно да промениш нещичко в нещата, които правиш именно в момента. Вълшебен, приказен и много меден да бъде денят ти. До скоро! И не мога да пропусна да не ти напомня. Когато имаш способността да виждаш, да забелязваш и да цениш истински важните и хубавите неща, когато имаш способността да благодариш за истински ценните неща, живота се превръща в истински прекрасно и приказно приключение. Животът е прекрасен. До скоро! Вълшебен ден!